Здравейте, мили хора! Надявам се да сте добре. Днес исках да споделя с вас една мисъл, която моята учителка много често ми напомня. И тя гласи следното. Живота дава най-трудните борби на най-добрите войни. Защото много пъти си мислиме, че като правим добро, като сме добри в работата, в училището, във всяка област в нашия живот, си мислим, че няма как живота да ни удря. Но това не е така. И много пъти си задаваме въпросите защо. Защо на нас? Но живот е длъжен да ни дава тези удари. Някои по-леки, други по-тежки. Защото в ударите винаги има повече познание, отколкото в щастието. Така че когато се сърдиме, имаме чувството, че сме паднали в една яма, без светлина, без край. И се питаме защо на нас? Но това ще го разбереш, когато излезнеш, когато си отвън вече, когато си излезнал от ямата. Защо? Искам да ви кажа, защото живота никога няма да ти даде повече от това, което можеш да понесеш. Нито ще ти даде товара, повече от този, който можеш да носиш. И във всяка една борба, която имаме, независимо в коя област от живота ни е необходима, за така опознава себе си. Тогава, може би, в даден момент не го разбираш. Но живота ти го поднася така, че точно тогава там трябва да се замислиш, да слушаш себе си. И когато излезнеш от тази бездънна яма, ще кажеш, аз съм излезнал, видях го. Но в момента, в който търсиш ти пътя, слушаш себе си и опознаваш себе си повече. Исках да ви дам следният пример. Дядо и внуче са си вкъщи и внучето пита дядо си, защо най-добрите хора страдат? И той му отговори следното. Когато влезеш в една красива градина, кои от цвете ще откъснеш първо? Хубав ден ви желая!